да бъдеш възрастен. Ще платя първо тока, а водата чак след 2 седмици. До тогава би трябвало да съм събрала пари за нея. Алекс, ела да спиш у дома. Скучно ми е. Може да си поръчаме нещо и да гледаме някакъв филм. Страхотно! Не мога пак да закъсня, този път наистина ще ме уволнят. Тия хора от H&M само ме дразнят. Искам го този бански. Май време за обяд. Идя да видим какво се крие в тайното чекмедже. Я, понички от вчера. Пастуци. Шоколад. Ще се върши работа. Искам мама да ми наготви топла супичка и препечени филейки. Наехме и от двете фирми, но не знам коя да избера. Да, тък му бях при шефката и я питах. Една седмица ми дава, толкова можем за през август. И зачудих какво да направим, да си отидем до България за една седмица, да видим нашите, да отидем на почивката, за която си говорихме, или да си останем и да си направим лятното почистване. Забрави да си измия зъбите. Е, какво пък? Карай да върви. Ох, така ми се иска да поседна и дават анатомията на Грей. Не трябва да сготвя, че до вечера пак съм на работа. Ех, как се радвам, че вече не деля една стая с сестра ми. Их, кога ще дойде 15-ти да ми платят? Скоро ще трябва да ям само хляб и сол. Я, колко много съдове. Ще ги измия утре. Абе, имам по-важни неща от това. Утре ще ги измия.
А, не, не, забрави. Те са станали още повече. Утре, утре ще ги измия. Благодаря ти, че ми даде любовта си. Гладна съм. Гладна съм. Много съм гладна вече. Ей, всичко мене чака.